колег, какво е направил. Бах ти инвалида. Аз си мислех, че аз не мога карам. Ти е просто. Абе, Док, какво правиш? Ще си избереш ли лента или ако те избирам аз? Абе, ти се звон без звон, пак не мога карам. Ти е, брат. Гангстеро, бързо, гангстеро. Бързо в лентата. Да, да, чакай, изпреварвам тук, кой ти капай, влизам, брат. Стабилно, стабилно, много добър, много стабилно за конвой. Аз съм Мелза. Еее, бате! Тихо! Ей, що ли ми стрелай? Тихува ми вика за готика, апай, аз съм точно зад него. Опа, маняка! Тече, ах, тот готика, ми. Ямса, страни камион. Мале, мале, мале. Айде, много ПТП. Готик, брат, да те изкарвара, че лагваш е маняк. Виж го, бе. Виж го. Абе, защо изкарвара от табелината, бе? Е, значи. Това се босна, да. Бери си лента най-после. Иди, то страшен, то да не се босна, това е ти. Аж колко ме трябваме? Те от табелината, бе. От аварийната лента отиде направо в край, но ляво машинелото.